Конкретният пакет включва 13 мерки. Ние запознахме ръководните кадри в полицията с тях на националното съвещание, което се проведе в петък. Основната цел е да се насити контрола с полицаи нови, които са обучени, за да могат да осъществяват контрол за движение по пътищата. Става въпрос за около 8500 служители. Вярвам, че това ще се усети. Засилване на линейния контрол. Това са колите в движение, които следят не за определен тип правонарушения, за всякакъв тип нарушения. Така че вярваме, че с прилагането на тези мерки ще намалеят пътните инциденти. Очакваме такъв резултат да намалеят видимо, осезаемо. Много искам да се отбележи, че и този инцидент сега, и предходния във Велико Търново не се дължи на било бездействие на полицията, било на пътни условия. И двата се касае за човешки грешки, така че моля да бъдат разграничавани случаите, когато ние сме могли и не сме осъществили превенция от тези, в които независимо от мерките няма как да предотвратим едно събитие. А използвам случай да поздравя екипите и на полицията, и на пожарната, и на бърза помощ, които на място са създали организации, много бързо са извозили пострадалите. Това са почти всички пътници в автобусите. Знаете, че в такива случаи бързото оказване на медицинска помощ е от решаващо значение и вярвам, че е допринесло да се минимализират тежките увреждания. Във всички служби, които работят с граждани, ясни инструкции сме дали да се оптимизират процесите. Има доклади на ръководителите на службите, предстоят действия всички, които работят с граждани, включително имиграция. Необходимо е пълно взаимодействие между всички органи и институции, това не е само МВР. В момента създаваме и такава организация. Наред с това ще приема аз лично всички, които имат отношение към този въпрос и могат да направят предложения. След това аз, екипа ми и компетентните органи и институции ще преценим кои от тези предложения могат да работят и ще ги приложим съответно на терен. На много места се наблюдават пропуски, но хубавото е, че сме в непрестанен контакт с колегите министри, които отговарят за съответните ресори. Те са мотивирани също да предприемат необходимите действия. Голяма част от въпросите касаят поне 2 или 3 ведомства и създаваме такива работни групи, които да обезпечат комуникацията и да обезпечат по-бързото решаване на тези въпроси и проблеми, които възникват.